спешни мерки за ремонт на два язовира в Бобовдолско. Общински съвет Сапарева Баня одобри общи устройствен план. Община Дупница получи награда от норвежката програма. На 30 ноември добър вечер. Вие гледате емисията Вести на телевизия Запад от студиото в Дупница. Съседи откриха труп на 50-годишен мъж пред блок в ЖК Бистрица в Дупница. При направения оглед служители на полицията не са установили следи от насилие. Сигнал за труп на 50-годишен мъж пред блок 69 в жилищен комплекс Бистрица в Дупница изправи на крак екипи на полицията и спешна помощ в града. За случая съседи се обадили на телефон 112. При направения оглед на място от разследващи полицаи не са открити следи от насилие. Дежурните лекари са констатирали единствено настъпилата смърт. 50-годишният дупничанин се прибирал от пазар, точно пред хода на блока му станал лошо, паднал на земята и издъхнал на място, вероятно от инфаркт. С него било и кучето му, което той отглеждал, докато живял в къща в Гизба махала. Наскоро обаче продал къщата и си купил апартамент на 8-ми етаж в блока. Негови съседи заявиха, че досега не е имал конфликти с никого от жилищната кооперация. Жителите от блока останаха потресени от случилото се с техния съсед, който по предварителна информация живял скромно и си изкарвал прехраната, работейки като пастир във ферма от региона. Община Бобовдол успешно предприема мерки за ремонт на изпускателите на два язовира на територията на Миньорската община. Изпускащите тръби на двете съоръжения са стари и амортизирани. За вземането на спешни мерки има издадено предписание от Главна дирекция надзор на язовирните стени и съоръжения. Язовирите в Мали Върбовник 2 и Парничарево на територията на община Бобовдол са с демонтирани кранове на основните изпускатели и запушени тръбопроводи. Върху водоземните шахти има наноси и отлагания с дебелина около 3-4 метра. Това са констатирали при проверка експерти от Главна дирекция надзор на язовирните стени и съоръженията към тях, към Държавна агенция метрологичен и технически надзор София и Комисия за обследване на техническото и експлоатационното състояние на язовирните стени Кюстендил. Привеждането на язовирните стени, на язовирите Мали Върбовник 2 и Парничарево и на съоръженията към тях в състояние отговарящо на техническите норми е изключително скъпо инженерно мероприятие. Дейностите за възстановяването на основните изпускатели изискват не само премахване на бетоновите тапи, но и почистване с вакуумна машина на тръбите до входните шахти, контрол със специална камера на амортизацията на тръбите и извършване на безизкупна рехабилитация на тръбопровода. С цел предотвратяването на опасността от възникването на аварии на съоръженията до привеждането им в състояние отговарящо на техническите норми, община Бобовдол предвижда извършването на ремонт на основните изпускатели на двата язовира. За извършването на ремонтните дейности ще бъдат необходими между 12 и 13 хиляди лева. Темата предстои да бъде обсъдена и от общинските съветници от Общински съвет Бобовдол. Теми от Сапарева Баня. Най-важният документ, касаещ бъдещото развитие на община Сапарева Баня, общия устройствен план, беше одобрен единодушно от местния мини парламент на редовно заседание. Ако решението не бъде обжалвано от областния управител, общия устройствен план ще влезе в сила до 2 седмици. Документът ще бъде качен на официалната интернет страница на общината и всеки желаещ ще има свободен достъп до него. Общият устройствен план е съгласуван и със всички институции, имащи отношение към него. След изтичането на 2-седмичния срок, в който решението за приемането му може да бъде протестирано от областния управител, следва да се премине и към влизането в сила на новия общ устройствен план. Един от основните акценти в него е създаването на мрежа от ски писти, за да може да се развиват по-активно зимните спортове, подчерта главния архитект на община Сапарева Баня Даниела Владимирова. Най-важното, което е за общината и нейното развитие, че вече може да бъде изградена ски зоната, която общината, нали, се бори за изграждането такава ски зона от 2007 година с първи общ устройствен план, който така и не можа да бъде одобрен. Сега вече всичко това нещо е предвидено и може да бъде реализирано при наличието на един сериозен инвеститор. Значи другото, което е голямото предимство на общия устройствен план, това ще бъде публично достояние. Всеки един гражданин, бил местен или не, или всеки един инвеститор може да провери информацията, която предвижването на общия устройствен план без дори да идва в общината, може на сайта на общината след одобряването и влизането в сила на решение, той ще бъде публично достояние.
При наличие на инвеститори, общия устройствен план предвижда създаване на производствени и земеделски зони, устройване на крайградски паркове, зони за отдих, подобряване и разширяване на пътната инфраструктура, терени за спорт, множество буферни паркинги в подножието на планината, екопатеки, вело- и пешеходни алеи и други. Кметът на общината Калин Гелев посочи, че решението за одобряването на общия устройствен план е най-важното за последните две години. Че днешният ден е повод да изкажем благодарността не само на екипа, който ни изготви и съгласува общия устройствен план, и с който направихме презентацията, но разбира се, че трябва да изкажем и благодарност на екипа на общинска администрация. Господа общински съветници бяха добре запознати, взеха да има участие в обсъждането, знаят в по-голямата си част за какво става въпрос, че все пак това е документа, в който се полагат основите за бъдещето развитие на общината и който касае всички досегашни и бъдещи инвеститори. Могат да разберат по всяко време какво включва общия устройствен план, коя зона, какво предвижда с такава введената ГИС система, която е едно новаторско начинание и мисля, че сме втората община, която в рамките, мисля, на 14 дни, като ни влезе в сила общия устройствен план, ще може всеки един граждан на община Сапарева Баня да разбере какво значи лесен достъп до неговите имоти, къде се намират границите по всяко време на денонощието. Застрояване се допуска само извън обхвата на защитените територии, попадащи в границите на общината, поясни архитект Владимирова. Новият общ устройствен план на община Сапарева Баня ще замени стария териториален такъв, който действа от 1986 година. След одобрението на общинските съветници, община Сапарева Баня ще кандидатства с две проектни предложения по мерки по проект Красива България 2018 на Министерство на труда и социалната политика. С тях се предвижда ремонт на фонтана пред общината и на поликлиниката в района на банята. Първият проект, с който община Сапарева Баня ще кандидатства по проект Красива България, цели подмяната на облицовката на фонтана и водната каскада пред сградата на общината, обясни кмета Калин Гелев. Първото проектно предложение за шадравана, което се намира пред общинската сграда. Пред вас е две изображения, какво предвижда черен и червен гранит, който ще бъде в унисон, изключително подходящ със сградата, поглеждайки от север на юг. Нещото, което беше мое виждане, сме се разбрали с архитект Владимиров, да бъде добавено надписа по средата и Ноксов надпис, община Сапарева Баня. Общата прогнозна стойност за ремонта на фонтана е малко над 90 000 лева, като 53% от тази сума трябва да е съфинансиране от общината. Второто проектно предложение, с което Сапарева Баня ще кандидатства по проект Красива България 2018, касае сградата на поликлиниката в района на банята. Общата стойност там е 170 843 лева, като дофинансирането от страна на общината отново е в размер на 53%. Там ремонта предвижда вътрешно освежаване, подмяна на дограма с цел да се повиши енергийната ефективност на сградата и други строително-монтажни дейности. Има нужда цялата сграда от външно саниране, вътрешно пребоядисване, има нужда там от изграждане на по-лесен достъп за инвалиди, включва ги проекта, там сумата е малко по-голяма. Но мисля, че с общи усилия ще успеем да си осигуриме съфинансирането. Общината ще трябва да осигури дофинансирането на проектите от приходите от собствени средства. Кампанията за набиране на кандидати за участие по проект Красива България 2018 година ще продължи до 15 януари през следващата година. След това проектите подлежат на оценяване и класиране. И след това ще стане ясно дали проектните предложения на Сапарева Баня ще бъдат финансирани. В открито заседание отвориха офертите на фирмите кандидати за изграждане на подземен резервуар за топла минерална вода в Сапарева Баня. С оферти в процедурата за над 600 000 лева участват 11 фирми. Предстои провеждането на второ заседание на конкурсната комисия. 11 фирми участват с оферти по обявената поръчка на община Сапарева Баня с цел изграждане на подземен резервуар за топла минерална вода с вместимост 1000 кубични метра, довеждаш и отвеждаш водопровод. Предстои насрочването на второ заседание на конкурсната комисия по избор на изпълнител. Прогнозната стойност на процедурата без ДДС е 663 511 лева. Поръчката предвижда строително-монтажни работи като изграждане на резервуар с два броя камери с вместимост по 500 кубични метра.
метра всеки, в това число водна камера, суха камера, абонатна камера, вливна система, хранителна система от проектирания резервуар до съществуващи водопроводи, както и преливна и изпразнителна система. Сред дейностите е залегнало изграждането на довеждащ водопровод от каптажната шахта до ново проектирания резервуар. Поръчката включва още реконструкция на помпената станция, инсталация на други помпи, табло за управление и изграждане на три ревизионни шахти и други. Проектът за изграждане на минералните резервуари спечели финансиране от пилотната програма на Министерството на околната среда и водите и Националния доверителен екофонд. Пилотната схема ще осигури финансиране в размер на 50%. Останалите средства ще трябва да осигури общината, като за целта ще бъде изтеглен кредит, а точната сума ще стане ясна, когато бъде избран изпълнител и бъде подписан договор с него. Община Дупница е удостоена с наградата за проект с най-много обновени сгради с мерки за енергийна ефективност на заключителната конференция, организирана от Министерство на енергетиката. Заместник кмета на Дупница Ока Китанова е получила наградата от заместник министъра на енергетиката Жечо Станков. Събитието се е състояло във Военния клуб София и на място са представени резултатите от изпълнението на програма Енергийна ефективност и възобновяема енергия, финансирана по линия на финансовия механизъм на Европейското икономическо пространство въз основа на подписан меморандум за разбирателство между Република България и Кралство Норвегия, Исландия и Княжество Лихтенщайн. Освен Дупница, само още две общини са отличени по така наречената норвежка програма, това са Враца и Бургас. Няма как да не съм доволна не толкова от наградата и признанието в случая, колкото за възможността да реализираме тези толкова важни дейности по програмата. Благодарение на нея успяхме да газифицираме училищата, детските градини в Дупница, както и общинската болница. Резултатите са видими, но по-важното е, че ефектът е изключителен, а условията за ученици, деца и лекуващи се в сградата на бившата транспортна болница са различни, коментира след награждаването заместник кмета Олга Китанова. Същевременно кмета на Дупница, инженер Методи Чимев, е имал среща с управителя на норвежката компания Green Zone, Франк Девин. Обсъдихме някои от идеите, за които вече имаме намерения. Идеята на срещата беше да получим повече информация в този ранен стадий, за да не губим време по подготовката на документите и проектните предложения. Най-актуална е темата за цялостната подмяна на уличното осветление в селата на територията на община Дупница. Другата идея, която се роди в разговорите, е свързана с въвеждането на мерки за енергийна ефективност и в професионалната гимназия по хранително-вкусови и химични технологии, или както го знаем, тютюневия техникум. Очакваме да излязат насоките, за да разберем дали е допустима реализацията на това ни намерение. Другите теми бяха свързани с възможността за саниране на някои сгради, както и проекти свързани с биоразнообразието, коментира след срещата инженер Методи Чимев. Среща на земеделските производители с напоителни системи се проведе в Дупница. Марио Нешев, ръководител на клон Струма Места за регион Дупница, покани земеделските производители на среща в структурата, за да изяснят всеки въпрос по-отделно и индивидуално. Нови напоителни полета коментираха на среща земеделските производители и ръководството на напоителни системи клон Струма Места. Марио Нешев, който е ръководител за регион Дупница, покани земеделските производители на място в сградата на напоителни системи, за да поставят конкретните въпроси. Тъй като сме участвали в други такива срещи на територията на цяла Югозападна България и може да ви предложим един работещ вариант, тъй като всеки един от вас има конкретен проблем, ако нали, тук присъстващите искат да коментират. Най-добрият вариант е при нас в администрацията, където ние разполагаме с карти на напоителните полета, ще наложим вашите карти на обработваемите площи, ще видим къде попадат, къде не попадат, какви проблеми имате, за да бъдат индивидуален подход към всеки един от вас и да намерим индивидуално решение. Земеделските производители коментираха по-високата цена за напояване. Това обаче не се решава на местно ниво, заяви управителя на клон Струма Места Георги Такев. Производителите поискаха да бъде разрешен проблема с течове. Срещата беше инициирана от председателя на Общински съвет Дупница Емил Гущеров, като продължение на срещата от преди няколко дни. Има много въпроси, които касаят както тях, така и вас, с оглед осигуряването и възможности за нови напоителни полета в следващия сезон за 2018 година, защото точно сега, момента, когато понамалява малко полската работа, имате възможност за повече комуникации и изчистване на проблема с тях. Православната църква почита днес паметта на св. Апостол Андрей Първозвани, който е един от 12-те апостола и ученик на Христос. За Андреев ден в храмовете в Дупнишка духовна околия беше отслужена Божествена света литургия. В чест на апостола Андрей Първозвани в храма Свети Георги Победоносец в Дупница бе отслужена Божествена света литургия. Миряни прекрачиха прага на храма с обредни хлябове, други поднесоха дарове и запалиха свещ за здраве.
Андреев ден е пряко свързан с народния календар с представите за прехода от есента към зимата. Вярва се, че Свети Андрей е покровител на мечката и нейен заповедник. В много предания се разказва, че той се явява пред хората, яхнал мечка и прогонва зимата и дългите нощи. Според народните вярвания, на този ден започва нарастването на деня. Българската поговорка гласи: на едрей ден започва да наедряват денят, колкото едно житно зърно. На трапезата на този ден трябва да присъства жито, боб, плеща, грах или ечемик. На този ден празнуват Андрей, Андриан, Андрея, Андриана, Парван и Парванка. На всички именици честит празник! А какво ще бъде времето през следващите няколко дни? Вижте в прогнозата на синоптиците, която следва сега. Петък ще преобладава облачно време с валежи от дъжд. Ще духоумерен до силен вятър от югозапад. Минималните температури ще бъдат между 4 и 9 градуса, максималните между 11 и 16. В събота ще преобладава облачно време и валежите от дъжд ще продължат. Ще духоумерен до силен югозападен вятър. Минималните температури ще бъдат между 3 и 8 градуса, максималните между 10 и 15. В неделя ще има променлива, по-често значителна облачност, ще духа слаб до умерен вятър от северозапад. Температурите ще започнат да се понижават и по високите полета на Западна България ще превали сняг. В понеделник ще преобладава облачно време и на места ще превалява сняг. Минималните температури ще бъдат между минус 2 и 3 градуса, максималните между 4 и 9. Така се разделяме. Благодаря ви, че бяхте с нас. Новините може да следите и в интернет на tvzapad.csw.bg. От дежурния екип хубава и спокойна вечер!